Мартин Камбуро, след победата на Тетър и поредно поление, мнение си първо да чуем малко. Ами благодаря. Труден матч за началото на така пролетния полусезон. Може би от тази гледна точка така имаше много напрежение, много брак в нашите действия. Може би това, че имаше и много нови футболисти, ни така малко и нискова и очакванията на публиката, че ще бъде по-лесен матча, но в А група няма лесни победи. Борихме се до самия край и радващо е, че успяхме да отбележим и да победим, да вземем трети точки на старт. Изненада ли с нещо Етър и така как се чувстваш отбора с новата схема и така нататък? Ами за това може би треньора повече трябва да говори за схема и дали сме се представили добре. Отбора на Етър, какво да не изненада, почти всички отбори, изключение ЦСКА, Левски и Лудогорец, като дойдат Стара Загора, се затварят и ние сме свикнали да играем срещу такива отбори. Радващо е, че бяхме търпеливи до самия край и успяхме да се отбележим. Колко нужно ви е още време, за да се сработите, защото, както ти подчертай, имате много нови съотборници? Може би и тренера... Ами, ще ни трябва време със сигурност, но пък една такава победа е страдана и трудна за началото, може пък да ни така отпусне за следващите мачове и да се представим по-добре и тази сработка, която говорим, да стане по-бързо. Само може да гадаеме и се надяваме да е по-бързо. Как се чувства Мартин Камбуров с поредната подготовка и поредния сезон зад гърба си, който ще остави, може би? Ами добре се чувствам. Здрав съм. При цяла подготовка изкарах добре, без контузии. Всички контроли взех участие, което е радващо. Сега започвам 90 минути играя. Радвам се, че успявам така да съм добре физически най-вече. То другото ми е ясно какво мога и какво не мога, но това е най-важното. Има ли бъде място в шестицата и как виждаш нещата с класирането и така нататък? Аз мисля, че ще влезнем в шестицата. Мисля, че имаме качествен отбор, за да бъдем в шестицата. Това е лично мое мнение, че ще влезнем в шестицата. Този гол колко приближава Мартин Камбуров към следващия сезон? Ами аз казах преди, не искам да се повтарям всеки път. Обявил съм си една краткосрочна цел. Ако е изпълна, ще мисля за продължение на кариерата. Ако не е... Но сега гледам за краткото, близкото бъдеще. Благодаря.